Предвижда се отпадането на ангажимента за намаляване на въглеродните емисии от производство на електрическа енергия с 40% до края на 2025, вземайки изходните нива от 2019 година и продължаване работата на централите от Маришкия басейн без ограничения до 2038. Всички парламентарни групи подкрепиха единодушно проекторешението с изключение на няколко депутати от парламентарните групи на Продължаваме промяната и Демократична България. Гласувах против, не защото мисля по-различно от вас, а защото абсолютно не вярвам, че България не може да се справи с постигане на климатичните цели на Европейския съюз и тези, които ние сме обещали. Абсолютно не вярвам, че не може да се спрат течовете, както започваме да го правим в горите. Щом в горите може, значи в енергетиката може. Абсолютно не вярвам, че фирми, свързани с партиите, не източват и тецовете, и енергетиката, не карат дървесина от горите ни да ги гориме и да замърсяваме въздуха в тецовете. Защо ТЕЦ Брикел замърсява въздуха с 30 пъти над нормата по фини прахови частици и 16 пъти над нормата серен оксид? Защо трябва да го допускаме това? Защо не може да се промениме? Не искаме да се промениме, защото всички сме схема, тази за това не искаме да се промениме. Затова не искаме да постигнем климатични цели. След прегласуване, проекта на решение беше приет с 187 гласа за, 2 против и 9 въздържал се.